Каквото нямам, ти трябва да насочи гласа, тя да питам. Чакай да ти кажа. Чакай да ти кажа. Чакай да ти кажа. Чакай да ти кажа. Хайде, мамо. Чакай на другата. Така ли, маменька? Ох, измори се. Измори се. Измори ли се, бе? Търка птичките. Търка птичките. Търка на мама птичките тогава. Абу! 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 Нищо не става, няма въздух вече. Айде, на здраве. На здраве, момче. На здраве, бърсуче. Ела. Так. Так. Айди. Айди. Пурлиш ли се, бе? Малкият бърсук. Нагоре. Ма дай малко де. Дай ми малко де. Нагоре, надолу. Нагоре, надолу.